If she gave you a guilt-free pass to sleep with anybody, would you take it? No, sir. He gave you one. I would take it. Окей, брат, това, което бих ти препоръчал е 3 пъти цяло тяло или 3 до 4 пъти горна-долна част. И двата са солиден избор за начало. Механичното напрежение е това, което засилва мускулния растеж, затова трябва да поддържаш висока интензивност с около едно повторение в резерв за повечето серии. Увериш, че следиш тежестите и повторенията на всяко упражнение и се фокусирай върху прогресивно натоварване, като същевременно запазваш техниката си постоянно. По отношение на тренировъчния обем, 3 до 10 серии на мускул на седмица е добър диапазон, при условие, че тренираш достатъчно интензивно. Диапазонът от повторения около 5 до 7 можеш да отидеш и на по-високо на някои други упражнения. Но това е добър златен стандарт. А що се отнася до храненето, 100 до 200 калории над поддържащите на ден са достатъчни за максимализиране на хипертрофията. И около грам и половина протеин на телесно тегло. Ако се интересуваш за нещо по-специфично и индивидуално, пиши ми налично за безплатна консултация.